да се стремите постепенно да стигнете до едно вдишване и едно въздържане, и едно издишване в минута. Да се стремим да постигнем едно вдишване и едно издишване, и едно задържане в минута. Драги, мили, мои заселени, докъде стигнахме да се учим да дишаме? Защо? За да бъдем здрави, трябва да разберем, че дишането е един процес, който е абсолютно необходим за нашето същество и че тези указания, които не са заповеди, които даже не са молба, те са изключително полезни за здравината на нашето тяло, на нашия робот, който робот разхождаме в момента заедно с книгите. Тук, където няма тълпа, тук, където съм сам, тълпа. Тя е в магазините. Тя в момента иска да празнува Рождество Христо. Роди ли се дървото? Не, не се е родило. Роди ли се земята? Не, не се е родила. Роди ли се въздуха? Не, не се е родил. Кажете какво се е родило? Роди ли се природата? Нашата природа. Тълпата е необходима за съществуването на нашата фалшива личност и в момента, в който съм останал сам със себе си, започвам да откачам. Това е момента, в който разбирам за момент, че това е част от медитацията, защото аз винаги съм сам, вътре затворен в този робот. Затворен в моя ум, затворен сред моите чувства, които плавно отмиват и извират от сърцето и от душата ми. Не се тревожа от нищо. Не те тревожа, че загубвам глупостта си, невежеството си. Безмислено да се вкопчвам в нещо, което не е мое, защото ние, които не знаем кои сме, които не знаем защо сме тук, трябва да си зададем въпроса, кои сме и защо сме тук. И тогава свежото, невинното, неопороченото, нашата истинска природа, моята истинска природа изплува на място на фалшивото. И аз започвам да си задавам въпроси. Защото толкова е естествено да се задеш въпрос. Нека вдишаме околното. Нека направим упражнението така, както учителят ни е казал. Нека не се страхуваме от болести. Нека не се страхуваме от студа. Нека не се страхуваме.
Нека излезем от затворите си, християнски, мусулмански, комунистически, да излезем от всички идеологии, защото идеологията ни дават готови отговори, които не са наши. Библията ни дава отговори, които не са наши, по въпроси. Които не са наши. На това тяло, днес, тук, сега, му е необходим кислород, а на Христос, който е в космоса, необходим ли му кислород? На съзнанието, към което ние се стремим, необходим ли му е кислород? Не. Ето затова кислорода не може да възкръсне. Ето затова Христос не може да възкръсне, защото Христос е нещо космическо. Кога ще използваме собственото си съзнание? Кога ще се откъснем от мъртвото минало? Кога ще се дистанцираме от дървото, което не е живо? От тази шума, която не е жива, ми ние вече сме се дистанцирали? Кога ще се дистанцираме от тялото си? Да разберем, че тялото не сме ние? Библията е писана преди хиляди години, незнайно от кого. През това време живота се променя. Библията е прекрасна литература, но в нея няма поговерки, има заповеди, които трябва да се следват. А тук не става въпрос за заповед, тук става въпрос за знание, за по-знание, за вътрешно знание, в което ние, аз, ти, той, всеки един от нас, дух, духовен, трябва да разбере, че той не е материята, че той е нещо друго. И че трябва да се грижим за земята. Първо за нашата земя, за нашето тяло, което е взето от земята и ще се върне пак там, след като е изпълнило своето предназначение, да бъде опаковка за нашата душа, за моята душа, твоето тяло за твоето душа, нейното тяло за нейната душа, за моя дух. Всъщност, аз нямам дух. Духа има мен. Едно същество, което те първа се прохожда и се учи да диша. Така както диша дървото. Да задържа въздуха в себе си, за да може да се окисли този въздух добре. Кръвта на тялото да поеме енергията от въздуха, да я интегрира в себе си. Никъде в никое училище и детска градина не учат децата да дишат. Защо? Кой има интерес да бъдем здрави? Кой има интерес да бъдем умни, разумни? Никой. Единствено този, единствено тези, които са нашите учители,
нашите ангели, архангели, власти, сили, които ни помагат. Ето, това е вълшебна книга, която ни дава вълшебни съвети. Не заповеди, защото заповедите са в казармата. Ма как може да се вакцинирате, бе? Вие луди ли сте, бе? Да. Луди сме. Всички. Някой малко по-малко. И приличаме на нормални. Обаче нормалното ограничено. Думата норма означава норма. Ограничение. А когато излезеш от нормата, ставаш ненормален, обаче в другия порядък в... Ето затова е разпънат Исус, защото е бил ненормален. Ето защо и затова е отблъскван и отхвърлен учителя, защото е ненормален. Той е извън нормата. Той ти казва, ела, разбери, ти си неземно същество, ти си извънземно същество, заточено тук, затворено тук от някой за нещо. Ти си добитък, който има шанс да придобие свободата. А здравето е свобода. Свобода от лекарства, свобода от болести, свобода от глупост. Здравето е щастие. И здравето, шипка, шипка, щипка, шип. Ето го шипа. Шипка. Защото има шипове. Драги, мили, мои, съселени, нека вдишаме. И да си отговорим на въпроса, защо дърветата живеят толкова дълго, а ние не? Защото дърветата дишат бавно. И колкото по-бавно дишаш, толкова си по-здрав. Вижте колко е здраво едно дърво. Вижте колко е болно едно животно, защото то диша бързо. То не може да си управлява дишането. То въобще не може да се управлява. Затова то е животно. Но ние вече не сме животни. И си мислиме, че сме хора. Но хора ли сме? Или роботи? Роби на чувства, роби на мисли, роби на пари, роби на деца, роби на жени, роби на материята. Ден, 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 ден. Дишваме задържаме и издишваме. Не сме като този двигател на този бус, който вдишва хиляди пъти в минута. Нашия двигател е много по-съвършен. Нашето тяло е много по-съвършено, отколкото един двигател с вътрешно горене. А нашия двигател е пак с вътрешно горене, с тлеене, но той е термоядрен двигател. Да очистиме филтъра на двигателя си, да вдишаме и да издишаме ден, ден, ден. И да знаете, Христос никога не е възкръсвал. Той не е роден. Той е космическо същество от космоса, което е безкрайността. И е безкрайността.